снимаме Шанс-Елизе, триумфалната арка от среща. Ние ще го снимаме и до вечера. Това не е на букет. Ама и сега да се видим. Ако се качи на метрото, ще ми е много интересно. Да, излезахме от пресечката на Лакост. Огромна е улицата, да, скоро няма, дълга. Не е улицата, ако е върха. Добре, триумфална арка се заслужава видео. Според мен това е което той е завоювал. Той Москва не я е завоювал, нещо си грешка. Кое? Наполеон Москва не е завоювал, нещо си грешка. Пише Москва. Пише, ама не. Повече от това не става. Фенакс. И Айфеловата кола. Чакаме. Асансьор. За Айфеловата кола. Първият етаж. Нямаме сигнал. Той излетя. Много стана. Там има много хубави ресторанчета и кафенета на ония площад. Аз там съм ял и е много красиво, защото виждаш и Айфеловата кола. Не, ще му казвам това как става ресторант. Това е горе. Аз май нагоре не го си кажа. Защо? Нещо почва ме е страх. Това е асансьор, бе. Целият Париж в краката. Още на първия етаж. Още нагоре. Това ти е твоето ли? Но как ще ми хвърляш турбата? Така, продължаваме се. Там тут чак машечка. Първият етаж на Айфеловата кола. Чудя се да се качвам ли до втория. Ti vuoi fare il giro? Аз мислех, че е повече. Тук съм. Няма какво е това?
И това е, което е построил това манекени такива направени от восък. На върха най-хубавата кола, да. Страшничко си. Тук по-нагоре няма на къде. Ето. Цял париж в краката ни. Ядеш малко по-долу. Ето. Стена. Ой, да не се гледа. Аз